Здрасти, представи се, моля. Казвам се Радослав Янев. Учи в 137 Соло. На колко години си? На 9 години съм. Добре. С какво се занимаваш извън училище? Какво обичаш да правиш? Спортуваш ли нещо? Ходя на тайкондо, чета книги и свиря на китара. На китара? Да. Колко мелодии знаеш на китара? Около 20. Сериозно ли? Значи си много добър на китара. Как се казва това, учител? Силвия. Браво на Силвето. Супер, да поздравиш специално. А за тайкондото имаш ли някой? С какъв колан си? С жълт. Аз от 2 години ходя на тайкондо. А плуване? От колко време ходиш? Пак по 1 година. 1 година? Да. Добре. Има време. Ще се научиш да плуваш. Да. Снимал ли се в някоя реклама? Не. Но бих искал да се снимам. Добре. И аз много бих искал да те снимат. Дай ми една много голяма усмивка. Най-голямата. А много зъби. Добре, благодаря ти. Помахай на камерата. Чао.